T-minus 30 seconds. Може би един от най-вълнуващите моменти в историята на компанията беше изстрелването на първия ни сателит в орбита. И когато гледаш ракетата да излита и знаеш, че си създал нещо, което си го мислил, вместал си го и така нататък, това беше голям успех за нас като екип. Аз съм предприемач и се занимавам с космически науки и технологии. Създател съм на компания Endurosat. Основната ни дейност е свързана с създаване на ново поколение сателити и космически системи. Много се гордеем с това, че не сме евтино изпълнение на някоя голяма, красива компания, ами всичко създаваме от нулата сами. Голяма част от нашите технологии намират приложение в топ мисии на НАСА, на Европейската космическа агенция. Всичките почти водещи университети на планетата използват вече по някакъв начин технологии, създадени от нас. И чрез тези технологии ние им помагаме техните мисии да са по-успешни. По света съм живял на доста места. Живял съм в Испания, два пъти в Франция, в Щатите, в Бразилия. Върнах се в България, защото усетих за себе си, че е дошъл момента, в който имам някакви базови познания и все още е горяща енергия да се опитам да реализирам тая идиотска идея да имаме ново поколение космическа програма в България. Когато се върнах в България преди 10 години, нямаше как да започна директно с компания за космос, защото нямаше никаква експертиза абсолютно, с която да мога да създам първи крачки в реален космически инженеринг. Затова реших да създам програма собствена, практически ориентирана за космос. И тази програма взе, че се случи добре и вече 10 години направим. На 5-та година от програмата вече бях намерил първите няколко човека, с които видях потенциал, че можем да започнем създаването на наши технологии. Месеци наред сме работили в това помещение, нямаше и парно, даже не могахме да платим, защото всичко отиваше в платки, в кабели, жички и всякакви други неща. И така почна компанията. Ако се замислим сега, 5 години по-късно, Endurosat има над 150 изстреляни технологии в космоса на борда на различни платформи и сателити. Имаме първия изцяло създаден в България космически кораб, наречен Endurosat 1. Сега готвим 3 мисии за изстрелване с SpaceX през 2021 година, така че нещата се случват. Просто повечето хора не си дават сметка, че без космически технологии и науки в момента ще се върнем в средновековието като цивилизация. Цялата комуникация на света, метеорологията, навигацията, каквото сетите, то не може да функционира в съвременния си формат без сателити отгоре. Да правиш космос в България е доста абстрактно и сложно. От друга страна пък има невероятни хора тук и невероятно добри инженери. Въпреки че средата наистина в България няма какво да се лъжим, че средата е страхотна и че всичко е прекрасно. България не е Швейцария. Нека да бъдем искрени. България има потенциал, защото потенциалът е най-вече свързан с хората. Хората създават средата, защото имаме нужда от хора, които създават, имаме нужда от хора, които не се огъват, като стане малко по-трудно. В България има хора, които мечтаят, има хора, които искат да се развиват. Голямата цел, може би, на България трябва да е да направи това количество хора по-голямо. Но пък има огромни перспективи и човек, ако е малко упорит и малко луд, да реализира и тук мечтата си. Ако ние можем да реализираме мечтата си за космоса, предполагам, че други много по-умни от нас хора ще могат да реализират техните мечти също в България.